Когато в началото на 2019 година властите в Скопие официално добавиха към името на страната си Северна и започнаха да използват международното право и договор цялото наименование Република Северна Македония, обстановката в тази част на Балканите изглеждаше оптимистична и спокойна. Старите противоречия с Гърция сякаш бяха успешно заличени и подпечатани с Преспанското споразумение, а съседските отношения с България отбелязаха небивал прогрес след договора за добросъседство и поредицата от съвместни инициативи и прояви на лидери от двете страни. Две години по-късно прогресът е трудно откриваем, а на негово място са се настанили недоверието, взаимните нападки и целенасочените действия в ущърб на приятеля. Как освен трудни за произнасене българо-северно-македонските отношения, станаха и трудни за управление. Това питам посланника на Република България в Скопие, Ангел Ангелов. Добро утро! Добро утро! Хващам се за думи на Капка Касабова. Тя е автор и добър познавач на процесите на Балканите. Тя казва, българо-македонската травма се храни с чувството на безизходица. Защо толкова така трудно изглежда да се реализира и да се постигне напредък в целия този процес, господин Ангелов? Основният проблем, разбира се, е, че договора създаде между нашите две държави за добросъседство, приятелство и сътрудничество, създаде една рамка и едни очаквания големи, че нещата ще се променят и ние ще започнем да се движим по нов път. За съжаление, въпреки добрата воля на нашата държава, на България, от среща не видяхме такова голямо желание за сътрудничество. И може би най-големите показатели за това са цифрите. И това е статистиката за търговско-икономическия обмен. Веднага след договора той имаше един ръст за първите 3 месеца на 2017 след подписването. Но след това 2018-2019 видяхме, че нещата спряха. Реално нови инвестиции в Република Северна Македония почти липсват български. Продължава да липсват медиите, българските на местния пазар, за разлика от всички други регионални държави, които са присъстващи на медийния пазар тук. И по този начин, крачка по крачка се върна недоверието, което беше преди договора. За съжаление, в момента ситуацията е такава, че в медийно отношение всяка изречена буква А се дописва от медиите до Я. А има ли, освен медийните публикации, господин Ангелов, и конкретни доказателства за водена съзнателно антибългарска политика в момента? Вие като човек, който е там, интересен е вашия поглед. Налага се да проверявате сигнали следствие на Външно министерство, разбира се, което ви кара. Наскоро проверяхте един такъв сигнал за запалено българско знаме по време на празненства в Северна Македония. Сега пък има сигнали за репресирани хора, спирани от полицията, които са проверявани от тежко въоръжени полицаи, хора с българска регистрация и българско самосъзнание. Имате ли проверка и подаден сигнал по тази тема? Що се отнася до запаленото българско знаме, това, което знаем, е последната информация, че 3 души са арестувани и се води процес срещу тях. Що се отнася до другият казус, за който споменахте, става дума за приет в края на миналата година поправки в митническия закон, според който всички регистрации чуждестранни, които пребивават над 6 месеца на територията на Република Северна Македония, следва да бъдат да се узаконят на местни регистрационни номера. И започнаха проверки по този нов закон от полицията, от МВР, от КАТ, за изпълнението на този нов закон. Същевременно, естествено, поради COVID-а и изискването за PCR тестове, мнозина от нашите съграждани, които живеят, те са двойни граждани на Република Северна Македония и на България, които имат регистрационни номера на български, с български регистрационни номера, заради изискването за PCR тестове не са отишли до България, за да си направят годишните прегледи, да си извадят нови винетки, нови зелени талони, съответно биват глобявани от местните полицейски власти за именно за. Тоест причината е много по-прозична от това, което ние в България четем и виждаме, защото тук имаше една доста остра реакция от страна на български депутати, представители на ВМРО, вице-премиера Красимир Каракачанов също се изказа по тази тема. Да, но както и чухте и вице-премиера и министър Захариева, тя го обясни същото, което обяснявам и аз. Добре,
Означава ли обаче тогава, че малко... Ако тези наши съграждани се чувстват засегнати от това, че като български граждани са репресирани, ние очакваме от тях те да се обърнат към посолството и регионалното консулство писмено, за да можем ние да започнем някакви действия други. Въпросът ми беше, господин Ангелов, означава ли това, че в момента малко сме свръхемоционални по тази тема и че сякаш раната отново е отворена и всичко, което се случва по линия на София Скопие, ние го възприемаме като някакъв проблем? И тук намесвам и така сръбската тематика, заговарянето за това, че може би сръбски език ще се върне отново в учебната образователната програма на Северна Македония. Отделно с това отбелязването на празниците на Свети Сава, което обаче пък знам, че по-рано също е узаконено и то е прието като част от функционирането на държавата, както се отбелязват, примерно, и албански празници, има такава практика. По този начин е отбелязано на сръбската общност там да използва този ден и да си го отбелязва. Тоест, това не е някаква изненада, обаче ние го приемаме като съзнателна провокация. Точно така. Ние сме свърхи... От двете страни на границата има тази свърхи емоция, което, разбира се, прави нашата работа на дипломатите много сложна. И това, с което и започна, че всяка буква, която буквата А, като се произнесе, и тук в медиите става до Я, се разгъва всичко. И тази емоционалност, това пак казвам, ни пречи. Трябва да сме малко по-приземени, за да може да работим прагматично. Разбира се, че и тук аз няма да коментирам нищо, защото това е вътрешна работа на Република Северна Македония, като ще върши изучаването на който и да било език и каквото и да било. Но фактът, те факти оставям на интерпретацията на нашите зрители. Всеки да си го интерпретира както сметне за разумно. Вашата визия и прогноза за развитието на целия този казус, надявам се да не се сбъгнат най-негативните сценарии, които са, че българо-северно-македонските взаимоотношения ще влязат в онази спирала, в която бяха влязали на отношенията с Гърция и ще отнеме десетилетия, за да се излезе на пистата на чисти преговори и на един ясен процес, който в крайна сметка ще помогне пък на македонците да станат част от европейските структури от Европейския съюз. Но историята ли ще ни помогне или тя е големия препъни камък, или пък чисто прагматичните сега отношения между двете държави, които трябва да бъдат на плоскостта икономическа изгода, нали, едно добро съседство, което в крайна сметка да помогне на търговията, културата и обмена между двете държави? Ами всичките инструменти трябва да работят заедно. От историята до икономиката. И ако не работи единия, другия, ако работи единия, той ще помогне и на другия да заработи. Така, този подход, според мен, е най-правилният. В този смисъл ние и приветстваме назначаването на Владо Бучковски за специален представител за отношенията с България, за да може да имаме още един канал на комуникация, именно да помогне на всичките инструменти да се видят като в един хор. Вие като дипломат съзнавате, че твърдите позиции никога не са желателни. България обаче показва твърда позиция и казва, че дори да минат парламентарните избори в страната, няма да се промени позицията спрямо Македония. Трябва ли България според вас да направи някакъв компромис? Разбира се, не говоря за историята, не говоря за езика, който така ли не е чувствителна тема тук, но все пак трябва ли България да покаже добра воля в случая? Ние добра воля сме показвали непрекъснато в продължение на всичките години. Ние сме първата държава, която е признала Република Македония в света. Ние бяхме една от първите държави, които ги подкрепиха и за НАТО. Така че ние добрата воля сме я показали. Но България има своя национална позиция, която е приета от Народното събрание с консенсус. И мисля, че това е тази позиция. Консенсуална позиция между политическите партии в България е много сложно да бъде направена, както знаете. Така че не виждам как може да бъде променена толкова бързо. Добре, последен много прагматичен въпрос. Той е свързан с пътуването между двете държави. Вчера отпадна изискването за 10-дневна карантина. По-скоро хората ще могат с PCR тест в рамките на 24 часа, след като дойдат на територията на България, да се освобождават от нея. Това ще спомогне ли за по-доброто пътуване на граждани на двете държави? Ами, той е паднал туристически обмен в много голяма степен, но като гледам данните на Националния статистически институт на България, движението на българските граждани спрямо трети страни е намаляло драстично заради COVID-а.
Едва след като започне масова вакцинация, която очевидно също се забавя, едва тогава може да говорим за някакво възстановяване на движението. Благодаря ви. Споменахте Владо Бучковски, който е един медиатор. Трябваш да улесни целият този процес между двете държави. Ще говорим с човек, евродепутат, който преди ден имаше среща с него. Евродепутатът Илхан Кючук ще бъде наш виртуален събеседник.